Здравейте, приятели! В днескашния клип ще поиграем в Fortnite с мен. Не съм играл доста много време, ще видим как ще се представя. Може да ме последвате в моя Instagram профил и в моя TikTok профил. И да, оттам може също да ме последвате. Може да последвате моят приятел. Ето тук ще му излезе канала. Тук е неговия Instagram профил, TikTok профил. И пожелавам ви приятно гледане и се забавлявайте. Ще поиграем Blitz Royale, защото не съм играл от много време и просто не мога да се пусна веднага ранкет или лоут или Battle Royale. Така да скачаме. Къде да падна, мисля да падна... Не е тук. Тя много ли е картата? Не е цялата. Тук има човек. Не, бягам от тук. Мана, аз съм пълен бот. Как ги отрепах и долу. Добре, обикновено. Nope. Nope. Малко е. Ами да е там. О, взема. Не, взема. Има още 4 човека. Вижда бяло единия. Присена. Ще мрат. 47, добре. Ай. Два човека остават. Трябва да спечелим го. Победа! Моля, съм играл толкова много време. Ще
първата игра победа. Yes! Ще накараме още една. Така, хора, започваме втора игра. Падаме на същата локация. Защото не ми се умира веднага. Добре, веднага идваме вече. Любимата им помпа. Не. Хора, мисля тук да приключи видеото. Надявам се да съм се представил добре, да съм ви харесал, не съм играл от много време. Справих се според мен горе-долу добре, но пак вие ще прецените. Може да се абонирате за канала, да напишете по едно коментарче, да лайкнете видеото и да, ще чакаме в следващото предизвикателство. И чао!